Специализирана полицейска операция срещу нарушаване на политическите права на гражданите е проведена на територията на районно управление Берковица. Униформените са претърсили дома на 48-годишен мъж от село Бистрилица. Там са открити над 2000 лева, листа с изписани имена и цифри срещу тях. Намерени са още тетрадка, карта за принадлежност към политическа партия и 4 патрона. Претърсени са и два негови автомобила. По случай образувано досъдебно производство, като работата продължава под наблюдението на прокуратурата. Междувременно полицейски служители от Лом са получили сигнал, че на 15 и 18 септември служител на община Брусарци е заплашил собственик на заведение в село Василовци, че ще му събори изградения навес, ако не гласува за определена политическа партия. Разследването продължава под ръководството на териториално отделение Лом при районна прокуратура Монтана. В рамките на спецоперацията са проверени 15 души, 10 моторни превозни средства, 2 адреса и криминално проявено лице.